Мисля, че това, което чувам от устата на най-близкия ми човек, с когото живея, това няма как да стане. Аз не един път съм го чувал. Аз да взема да хода по циганки, това няма как да се случи при мене. Въобще няма как да се случи. Колко пъти слушам тези приказки. Ходиш по циганки, да не ходиш по циганки, какви са тези съмнения? Това няма как да стане при мене никога. Никога това няма как да стане при мен, защото аз съм си решил. Или само с българка, или с чужденка, ако е, дай Боже, чужденка. Не бих отказал чужденка никога, но циганка не. С циганка никога не бих тръгнал поради проста причина, че все пак имам някакъв морал, достоинство и авторитет. Като 100% българин, даже искам да кажа също така. И не съм като 100% българин, казвам, защото имам много съмнение по отношение на моята националност. Като хора като бившата счетоводителка в тази община от Бог от Русица и като бившата ми съученичка от тук от Плевен Надежда и другата им бивша съученичка от 97-мо СО, брати ми Одинови, Красимира Николова, която тя беше циганката, но както и да е, защото тя самата дружеше с циганите. Но днес за това я реших да се включа. Просто никога, ама никога няма с циганка нито да съм гадже, нито за гадже да си хвана, нито па за някакво романтично, така да се каже, приятелство. Въобще за нищо. Просто ако е моя сънародничка или ако е чужденка, тогава разбирам. Но циганка никога. Защо? Защо трябва да ставам за срам и за резил? Защото тук има такива в това село Николаево, област Плевен, такива, които са с циганки и какво? И какво? Те станаха за срам и за позор на цялата планета, даже мен ако ме питат. Колкото и да ми лай най-близкият ми човек в живота ми, аз съм си решил, никога по никакъв начин с циганка няма да тръгна за нищо на света. Ако ще 1 милион да ми дават. Имам един друг клип, който малко по-късно мисля да го кача. Той е от вчера. Беше ми много приятно. Надявам се, че сте добре всички. И отново пак ще направя някакво включване. Не се знае кога за сега. Чао, чао, всичко хубаво от мене.